Happy birthday. Хайде сега happy birthday. Хайде, съничка. Birthday to Happy birthday. Накратко всичко. Давай, маме, духай, хайде. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Браво! Аки да духа! Браво, маме, давай силно! Изправи се, маме! Браво! Браво! Хайде! Я се изправи мамата да снима. Хайде, миличко. Правичка, кажи какво Хайде искаш пак да да папкаш. изпием. Happy birthday to